Казва, че всичко над 2000 метра височина я прави щастлива. Диана Дамянова, шампион по катерене на професионални върхове, един от пионерите на пиара в България, бив заместник-председател на КНСБ в най-динамичните години на българската политика – 90-те. Аз смятах, че правителството може да направи едни малки разумни отстъпки, които нашите синдикати щяха да приемат. Другите професии, които е опитала, са учител по история в ромски квартал и уредник на Боянската църква. Пиарът обаче не смята за професия, а изкуство. Изкуството да казваш истината, но само тази част от истината, която искаш да се чуе. С малко по-друг тип изкуство се занимава партньорът ти от 19 години – режисьорът, карикатурист и актьор Джеки Стоев. Като малък искал да работи цар, защото обичал пресни бадеми, но да има някой да му ги бели. Всъщност завършва биология в Германия. Казва, че толкова не го е бивало, че обещава на професорите си никога да не се занимава с това. И спазва обещанието си, като вместо това прави над 50 филма и мисли да продължава. Единственото, което го е възмущавало винаги, е, че това е свързано с много работа. За Диана Джеки казва, че когато влезе в спор, забравя, че е интелигентна и започва да се държи като политик. Тя за него, че има съзнанието на господар. Да, голяма веселба. Добро утро. Добро утро на Диана и на Джеки Стоев. Ти всъщност си за втори път тук. Да, всъщност да. Само, че минали пък давате круасания днеска. Днеска такива шарени сладчици, заповядай, много са вкусни. Добре. Да. Но ако искаш круасани веднага, ще ти донесем. Смятам обаче, че сега ще е по-трудно. Да. Защото с Джони Пенков, деца вика, всеки знае. Така? Какво е, мислихме си съвсем да работиш за едни от най-влиятелните хора в България. Да. Ти спечели кампания на Вежди Рашидов в Кърджали, направи проби, работиш с Валентин Златев. Аз съм много щастлив човек, защото работя с богатите, но живея с щастливите. А всъщност... Това да различно ли е? Изключително различно богатите е. Богатите и щастливите. Изключително различно. Аз почти не съм срещнал истински щастлив богат човек до сега. Докато тези безотговорните вкъщи, дето не знаят дали имат 5 хиляди или 15 хиляди лева в джоба, са изключително щастливи хора и всъщност това е моя релакс. Но предпочитат 15. Добре, разбира се, сега да кажа, той... от 15 нататък почва да губи значение. Той е под финансова забрана, тъй като като има повече от 5 лева, веднага ги загубва. И е на дневна дажба, смисъл, всека сутрин получава пари, на сутринта отново получава пари, така се минимизират отрицателните. А искаш ли му отчет вечер? Какво не, не му искам отчет, освен това той не получава пари, а си ги взима. И когато ми каже, взех си пари, аз питам колко и той вика толкова си. Иначе ти си като играча в къщи, нали така? Аз съм като играча в къщи, въпреки че трябва да признае, че той много добре си се справя, ако трябва да... Не, не го носа на гръб. А ти знаеш ли тя какво работи всъщност? Ами, не само зная, от време ми казвам какво да работи. И как да го работи. Не, то, всъщност, вие двамата се занимавате с изграждане на образи по различен начин и с малко различна цел. Всъщност, пиара основното е какво да измислиш, каква дивотия да измислиш, която да е интересна на журналиста. Защото общо гледно журналистите са мързеливи хора, както всички, които се занимават с някакво творчество. Можем да го потвърдим да. Без и в момента, като да поднесеш нещо интересно, те съответно го взимат, независимо дали си ти приятели или не са ти приятели. Тоест ти... Аз измислям дивотиите, а тя ги... Творческа лаборатория домашна, така ли? Да, а тя ги репрезентира, както се казвам. Ти всъщност творчески работиш ли напоследък или просто управляваш бизнеса, менажираш го? Кое е повече в... Ами аз някъде към 60% от времето се отдавам на това да играя карти, около 20-25% на това да се качва на планини, около 5-6% остава да се грижа за Джеки и котката, то е сложно. И в останалите 2% работа, да. Да, и тия 2% колко... Колко много са тия 2%? Аз мисля, че моето съм си го изработила за това, което ми се е полагало. Имах 22-3 години изключително интензивен труд. Сега постепенно се изтеглям и оставам агенцията да се справя сама. Тя се справя. И ти я наблюдаваш от... Ми наблюдаваме финансово, от смисъл, ако има някой лев да взима, да го взимам. Сега, тук като тя говори, се опитвам да се сетя аз около картите. Кой беше казал, че лъжи? Бойко Борисов казал, че Валю Златев лъже на карта или Валю Златев за Бойко Борисов? Бойко Борисов беше казал, не, Валю Златев. Не, един за друго. Един беше казал, че не лъжи, другия беше казал, че не може да играе карта. Едва ли само един я лъжи? Я кажи ти като трети човек. Не, не съм, не съм. Аз не съм им присъствала на личните отношения. Точно за това има... Аз наскоро стана въпрос, че бях сравнил на времето Енгелс.
по тоталитарно време, Енгелса нова, и го сънува в момента, когато той формулира един закон на диалектиката. Че когато една теория противоречи на една друга научна теория, то една от двете не е верна. Аз когато се събудих, в момента на събуждането изкочи в главата поправка или допълнение. Така. Че когато две теории не се противоречат една на друга, то най-малкото една от двете не е верна. Да, може да са и двете. Може и двете да не е верна. Съгласих се веднага, че много... и ми добре. Но тогава не съм го казал, защото беше тоталитарно време, ще ми изкарат ревизионисти, нали знаеш? Ревизията на Енгелс не водеше тогава до добри неща. Между другото, препоръчвам на зрителите силно твоята книга By the Way, която съм я чела, смяла съм се с глас и му четях цели пасажи от нея. Така е. Там разбрах за споренето и интелигентността, че си губила интелигентността. Тази книга я дължите изцяло на моята приятелка Ива Петрони, която като Джеки направи седмия си филм, който вече беше да ме довел до истинско разорение, тъй като филмите са едно много скъпо изкуство, беше прочел един негов пътепис малък. И се обърна към него и каза, бе, Джеки, ти много хубаво пишеш, бе, ти що не вземеш да напишеш една книга? И след това се обърна към мен и вика, отепах го за 3 години, обаче той за 3 месеца я направи. Сега онзи ден, като ви казах, че е написал втора част, смисъл втора част на книгата, тя се хвана за главата и каза, леле, родила съм Франкенштайн. Така ли? А не, между другото вчера ни съобщиха от общината, защото аз кандидатствах към общината за тази, нали, правя нова книга, която ще бъде съвместно с Джони Пенков. Кандидатствах за така малка субсидия да дадат и дадох. Дадоха. Това значи, че там комисиите разбират от кое изкуство, е хубаво и кое е хубаво. Е, сигурен съм абсолютно. Да. Ние, понеже имаме следващ разговор да кажем, спорна личност в българската политика и сме обявили темата като в предизборна кампания ли е България. Тъй като ни се струва, че този път много отрано наистина се влезе в избори, от твоята гледна точка, как изглежда това? Ами да, ние не в момента сме в предизборна кампания. Ние от влизането на власт на Бойко Борисов сме в предизборна кампания, тъй като са много инволвнати медиите във всичко, което става. А когато има много медии на около, първите години е само Бойко Борисов беше в предизборна кампания. Сега гледам, че... Да, сега вече и другите, и другите влизат. Те са хора, си играят не само от един, те се нареждат на хорцето, така че да, в предизборна кампания сме, която обаче няма да бъде толкова ужесточена накрая, защото пък ще бъде много дълга във времето. Така си мисля. Има сега един голям въпрос, нали, да има да няма синя коалиция след 3-4 дни. След още 3-4 дни има друг голям въпрос, Първанов или Станишев. Колко са важни от твоя гледна точка тия въпроси? За кого са важни? Нали, питам те през, през политическите познания и през разбирането ти за имидж. Не, аз като човек, който винаги е симпатизирал на дясната идея, смятам, че трябва да има много силно, макар и малко, тъй като целият свят се е люшнал наляво, много силно дясно обединение. Дали това или друго вече не мога да преценя, но смятам, че то е изключително необходимо, докато лявото то си е обединено от само себе си. Там в смисъл пролетарията, пролетарията и пенсионера са обединени, като порождения са си обединени. Така. В този смисъл там няма опасност да няма обединение. По един или друг начин то ще се случи и то си е факт. А ти какво мислиш за това? Аз мисля, че и двамата са неприятни, и Станишев, и Първанов. И въпросът сега да видим кой е по-неприятен. Да. Мисля, че Първанов е по-неприятен, но това не говори много хубаво за Станишев. Да. Да, това ще си го решат на конгреса. Да се разбират помежду си. 21-ви, ако не се лъжа. Да. Кажи за синдикалните ти години, какво си помниш от тях, как ти се струва сега ситуацията с синдикатите тази седмица? Тук чета, ама не знам от кой вестник сме го хванали. Започва като най-обикновена учителка по история, при това не къде да е, а в столичния ромски квартал Христо Ботев. И още тогава проличават организаторските способности при изпълнение на невъзможни задачи. Много обичам такива антре. Нямам представа как са го писали това антре, обаче трябва да ви кажа, че тогава беше истински ад, защото заплати ни даваха, ако имахме над 90% присъствие на учениците в училище, нямаше никакво значение. Те до 7-ми клас учиха буквата Д, защото тя сложна голяма, мисъл главно Д много, много учиха. Така че въпросът беше да осигуриш присъствието им, всъщност спазваш едно бродене по къщите им да ги събираш или там това, което се нарича тяхни къщи, така че предизвикателството беше много голямо. За те организаторски умения става, да ги вкараш. Най-вероятно някой е имал предвид тези организаторски умения, да.
А синдикалния период, понеже кажа, че си привърженик на дясното, като синдикалист, сигурно не си била... Да. Не, не. Значи, аз бях много млада, аз съм била 31-2 годишна, бях завършила история на профсъюз, смисъл бях написала дисертация по история на профсъюзното движение, в което бях доказала, че няма профсъюзно движение по време на, на тоталитарното общество и няма как да го има. И смятах, че наистина смятах, аз и сега смятам, че профсъюзите трябва да бъдат, в смисъл, че работниците трябва да бъдат представлявани от смислени хора. Обаче на мен ми се получи да падна в такова време, където силата беше това, което се налагаше. Пък аз винаги съм смятала, че профсъюзът трябва да е преговарящо нещо. Yeah. И сега смятам, че трябва да има профсъюзи, защото работника той е неук, необразован или недостатъчно ук и образован. Безспорно трябва да излъчва някакви хора, които да преговарят от негово име. Но някак си в годините постепенно започнах да бъда много, много против тези радикални профсъюзни акции. Знам, че разбира се, те са израз на солидарност, тъй като работника е безпомощен, иначе да наложи своята воля и само обединението е неговата сила, но независимо от това, аз съм, бих подкрепила преговарящите профсъюзи. Ама... сиреч някакви профсъюзи, които стоят по-в центъра. Според мен може да излезеш с концепция, на който иде от двата профсъюза, понеже и, и на двата сегашните лидери казват, че биха се оттеглили с удоволствие, но няма алтернатива, никой не искал. И аз няма и да мога да се според мен с тази нова концепция спокойно можеш да влезеш. Както вред нещата поначало в развитието на икономика, на света и т.н., ми те работниците са все по-малко и по-малко. И така че, ми да, то ще остана само ръководството на това, на профсъюзите. И точно тогава може би ще има профсъюзи на комбайните, профсъюзи на, на тракторите, на металорежещите машини, не на... По-естествено, което си окапят. И... Не, няма да окапят. Профсъюз е нещо, което ще съществува, докато има работна сила. Въпросът е какъв профсъюз. Тези, които сега в момента съществуват в България, са сравнително симпатични профсъюзи. Ако трябва, те не стигат до крайни действия. Аз съм изключителен противник на крайните действия, които има във Франция, в Испания и така нататък. И в общи линии профсъюзите, които бяха създадени през 90-те години, малко отговаряха на идеята, която по-късно дойде за социалната държава. Сега цялата социална държава като концепция почва да ни издържа много. И в този смисъл крайните профсъюзи просто трябва да си ходят постепенно и да дадат възможност да се преговаря и да се търси, защото работодатели, аз сега като работодател виждам колко си притиснат. Ти си притиснат в едни непрекъснати опити да се справиш и ако през това време седат едни воинстващи и викат стачка, стачка, не е много хубаво. Да, сега и от двете. Добре, че идват кампании. И... аз лично не се занимавам с политически кампании, всъщност никога не съм се занимавала. С Вежди имаме 40 годишно приятелство и той каза, хайде да отидем да спечелим. Аз му казах, няма начин, нито ти, нито аз. Нали? В смисъл, колкото и да сме готини, двамата няма как да спечелим. Ами никой не беше пробивал там. Да. И той каза ми, както кажеш, нямам ли шансове? Викам, не, вижте тези въпроси, аз никога не задавам въпроси, имаш ли шансове? Питам, права социология, социологията казва, направих социология, тя показа, че има шансове, много сериозни, ако има избори, обаче всъщност няма избори в Кърджали. No. И тогава аз се преборих просто с това, че партиите в продължение на години си бяха затваряли очите, за това, че едни хора в едни урни седат и гласуват от името на едни неприсъстващи граждани. Вкарах 1000 души по едно родословно дърво. Всички ме питаха как го намери. На принципа на родословното дърво казах, Джеки, ти трябва да ми дадеш 15 души, които да дойдат с мен в Кърджали. На майка казах, ти си голяма организация, трябва да ми дадеш 30 души. И така постепенно направихме едни от човек на човек 1000 души, които влезнаха в урните и не позволиха изкуството. Тази кампания, да кажа да припомня по-скоро на зрителите, че тя роди един от най-силните журналистически текстове на тема правене на избори в България 2009 година. А, тази в Дневник, да, беше Гьорджърт, да, беше чуден текст. Беше по-скоро текст тогава. Въпрос не толкова на агитация, а беше по-скоро въпрос на организация. Технология и сметки, технология, да. Как да се, не, не, как да се, ама как да се елиминират е тези мошенници това, което е необходимо. Ако е необходимо, трябва да направи агитация, ако е необходимо, трябва да направи инфраструктура, ако е необходимо, трябва да открие каналите. PR е малко като пожарна, малко като бърза помощ. Викаш го, защото в момента ти трябва. Неговата работа е не да се държи рутинно, а да измисли това, което в момента трябва. В Кърджали трябваше да се направи някаква организация, която да даде възможност хората, които гласуват за Вежди, да получат своят шанс да бъдат преброени правилно. Ние създадахме тази организация. На следващия по-лесно ли ще му е сега на изборите? Направила ли си вече пътека?
Ами, не, не, значи там има 20 годишна рутина. Следващия трябва да извърши същото, което извършихме ние, ако иска да... С готово ноу-хау. Да, готово ноу-хау, да. Как да покрие сега пиарски властта това неловко положение с братя Галеви? Ми, а че са избягали ли? Това че са избягали ли? Да. Ами даже им е по-хубаво, защото на властта, да, защото избягали, хубаво. Въпросът е, че ако не бяха избягали, щеха да ги гледат като писани яйца в някакъв такъв затвор-санаториум, където щеха да тако и да продължат да си ръководят това... бизнеса и... От срещу и тях, нали, стария лавче до сега живее срещу затвора, а сега живее срещу нас. Да. Така че ти смяташ, че по-добре, че Sony Jeep и 40 милиона разкарали. Ако вземат багажника. Да се разкарат всички престъпници, каква хубава работа ще стане, но няма как да всички... Ама има иначе притеснение, защото на следващия ден изпоарестуваха половината държава, то така се получи. Не, има някакъв изключително гнил проблем в отношенията правораздавателна система и държава и аз смятам, че това е най- така тънката точка в българския политически живот в момента. Не мисля, че е проблем на изпълнителната власт, това, че Галеви не са в... Не, то въпросът е по-скоро да, изпълнителната власт, защо го разчете като свой собствен проблем, иначе и аз не мисля. Заради това, заради изконното чувство за справедливост на Бойко Борисов, който иска всичко да е окей, когато нещо не е окей, се разтрадва страшно. И той смята, и че припозна да, проблема е... като свой. Истината е, че те нямат никаква вина за това, че Галеви не са в затвора и че Галеви не са в затвора, ако би следвало да бъдат. Аз не съм запозната. Детайли случаи, не мога да ги осъда, но те би следвало да, ако би следвало да бъдат, то това е въпрос на съдебната система, която ги е оставила на свобода. Не е хубаво така да се разхождат хора с по 7 присъди на свобода, но това е положението. Ти си ангажиран политически обаче. Смисъл, аз виждам, че ти сега се опитваш, нали, да направиш... Агитация веднага прави, да? Да, от цялата ситуация, ама ангажиран шега, просто го усещам в погледа ти. Ще ти кажа, ще ти кажа. По принцип, аз никога не съм бил ангажиран политически. Никога не съм бил, въпреки че за СДС аз съм направил, не знам дали друг некой, който не се е възползвал, в смисъл не е имал някакви облаги и от това да е направил повече за СДС, отколкото аз. Аз бех първо режисьор на този на големия митинг. Аз съм направил сумати филми, предавания. На големия, на най-големия. Да, на най-големия. Направил сумати филми и предавания, които са, нали, правих и тези предизборните клипове, правех на СДС и т.н. Но това не съм го правил, защото съм седесар или съм... Аз съм просто против комунистите. И аз съм против и съм още сега. Дето казват, ама то вече няма двуполия семенил, това отлежало вече, това, айде сега да забравим. Какво ще забравим? Как ще забравим? Как ще забравим? Те, за малко ще да кажа нещо нецензурно, те разкатаха мамата на българския народ, не се извиниха и продължават, ако могат повече да заграбят и... И това е моето политическо верие. Аз съм против тези хора. И това трябва да се знае, и това трябва да се знае от младите. Оттам нататък, сега виж какъв избор. Оттам нататък, нали, ти си против комунистите. То това пролича още като каза за Станишев и Първанов. Беше ясно. Но оттам нататък, като ти като десен избирател, че и ти като десен избирател, къде ще хода, какво да правя? Си поставим пред голям избор. Имаш Бойко Борисов, имаш Иван Костов, Мартин Димитров, Меглена Кунева, която си... Моето уважение към Иван Костов, ама той не може да свърши работа. Така. Аз ще гласувам за всеки, който може да свърши работа. Иван Костов ми се пита, че ето виждам го там. Хубав човек, хубаво приказва, интелигентен и т.н. Въпросът е, че той не си свърши работата. Аз имах договор с Иван Костов и той не го изпълни. Моят договор беше аз да гласувам за него, а той да ме пази от комунистите. Опази ли ме, не ме опази? Еми, сега съжалявам. Така. А и сега нищо не може да допринесе, нищо не допринася за моята кауза. Моята кауза е това. Те хора да ни се махнат най-накрая от главата или да бъдат заклеймени, ако не е съдебно, то поне от обществено доверие. Питайте младите хора, нищо не знаят, нали? Било е, беше кеф, а колко беше хубаво. Си спомнят, че някой път са си намерили луканка. Ай, сиктър. Такава прагматична ли е станала политиката според теб като пиар? Избирателя иска да знае нещо конкретно. Без в това предполагам да влагаш нищо негативно. Не. Той каза много ясно, да, имах договор. Каза, нали? Не. Истината е, че през конкретиката се минава цялата политика в света и това, че в България пред 45 години преди това и 20 след това е общи приказки, бла-бла.
не е изключение, не практика. В този смисъл на Бойко номерата, дето си брои магистралите и реже лентички, според мен си постигат ефекта в български народ, защото това са, всичко това са спазени договори. Значи народа знае кога спазват договорите и кога не ги спазват. Аз лично обаче съм вече приключила с политическата си активност. Гласувам за Вежди Рашидов, когато е на избори, иначе се присъединявам към мнозинството и си оставам вкъщи. Как успешно ли влиза според тебе Меглена Кунева от образа на технократ, еврочовек, еврочиновник, да не кажа, в това на някакъв граждански партиен лидер? Ох, не знам вече, аз съм станала скептична. Сигурно не съм представител на извадка, но много балони се случиха в българския политически живот и аз почвам да имам чувството за още един идващ балон, а пък вече това ще ми стане много. Значи, аз съм живяла там колко 30 години комунизъм и след това 7 балона един след друг, наистина ще ми стане много скептична съм там, много силно. А ти каза 30 години, ще да кажа повече, ама следващи се раждам раждана по-късно. Добре, а бизнеса какво иска от властта? Не. Ти понеже знаеш от така първа ръка. Ами, този легалният бизнес иска правила и минимална намеса. Колкото по-малко държава, толкова повече. Но правила, ще... това е сериозна намеса. Държавата правилата. Да създава правилата и да спира да участва в каквито и да било регулации и да остави естествената конкуренция да се бие. Това иска бизнеса. Държавата естествено иска да налага някакви регулации, за да може да изпълнява някакви социални функции. И в преговорите между тези две... А чиновника да може да... Не, аз... Навалицата между едните интереси и другите интереси. Изключително много ненавиждам тази кампания, която се води срещу българския чиновник. Чиновника в България е ниско платен, ако е подложен на корупционни изкушения, то е само защото не живее нормален живот. И докато не се създаде някаква количество държава, която да може да обезпечи чиновника си в степен той да... Защото аз съм сигурна, че корупционното изкушение съществува навсякъде, но когато изкушението е в размер многократно на, по-малък от този на трудовия ти договор, ти наистина може да имаш морал. Когато изкушението е в пъти по-голямо от това и от това зависи дали сметът да живее добре или не, хората се изкушават. Бариерите почват да падат. Не, ама наистина падат. Не може да държиш държавен чиновник в едно министерство с заплата 600 лева и да искаш да не се корумпира. Просто няма. И сега вкарва Симеон Дянков, който смисъл аз наистина харесвам и смятам, че то е добро нещо в българския живот, но сега вкарва ограничения в бонусите. Ма тези бонуси си ги раздават на рамките, в рамките на спестените фондове работна заплата и би трябвало да бъдат стимулирани тези бонуси да бъдат давани за добрите работници, но ние тук в името на популизма всичко да изглежда на всеки поравно, сега вкарваме нови ограничения отвратително. Да, аз също смятам, че това с бонусите е преекспонирана отляво тема, нали? Тоест, дай да не просто... Да, ние взимаме това, което би хванало дикиш в българския народ, а именно като аз съм беден и другите да са бедни и го прилагаме, което не е хубаво. Системата рухва по този начин. Тя е демотивирана. Колкото по-демотивирана е държавната система, толкова по-лошо работи. Тя и без той работи лошо. Сега да накараш едни хора, на които си им раздал едни бонуси, честно, в рамките на спестените, значи аз това нещо го правя... И после да ги върна. Да, аз го правя в агенцията всеки месец. Значи аз имам фонд работна заплата. Когато има двама души в отпуска или двама души, които не работят, а пък тяхната работа е свършена, аз веднага ги раздавам на останалите. И това нещо в частния бизнес се смята за естествено. Когато се извършва в държавата, те веднъж си им ги дали, те са, втори път са ги похарчали, защото те не са богати хора и един бонус. И след това ние смятаме, че възтържествува социалната справедливост, като ги накараме да ги върнат. Това е меко казано отвратително и напълно демотивиращо. Има нещо да каже. Не, аз исках да кажа един пример за това с немската телевизия, понеже съм имал контакти и т.н. Примерно там в една телевизия немска, която е тази държавната телевизия, главният редактор на определена редакция, в него за всичките пари за редакцията. Той лично определя на кой колко дава, за кое предаване и т.н. Жив и здрав да си. Не е само в германската много телевизия. Да, естествено, той може да се подаде да му плащат подкупи и т.н. Да, подават се, но най-много до 10%. От това, което прави. Защото след така, това, след това, е ще, защото след това ще го уволнат, а заплатата му огромна. Да не е лут, разбираш, да си рискова това. Добре. Гледа всичко да стане по-хубо. Да ги пускаме да си ходим. Да си ходим, да. Защото ние толкова рано ставаме... Ние още 8 телевизии трябва. Сега, ами айде, тогава приятен ден. Много благодарим, че ви бяхте на гости.